Здравейте хора, днес е 23 юни, което означава, че ми е рождения ден. Юху! И както знаете от предишното видео, съм си направила такъв аватар и днес ще играем на специални игри, само нас. Само аз и вие. И само че нося този аватар, както знаете, този път съм си пуснала косата за първи път, понеже всяко видео съм с вързана коса. Иначе днес смятам да играем на... Ще знам на кой играем. Нека съм си чарт и ще ви кажа. Иначе... Не бе общо, не знам какво. Ако искате, може да играем с вас на Murder Mystery. Това е много популярна игра и ми е любимата. Така че и понеже днес е специален празник, смятам да играем само на любимите си игри. Ето ме го outfit-а. Ние в фронт ли си? Не сме в фронт. Нали? Иначе, докато чекам, аз ще танцувам за вас. Хора, помните ли, когато онзи лъж лайф тренд, където бях направила? Той беше много популярен. Пил. Ако готови ли сме? Трябва да гласуваме. Добре, иначе... Аз гласувах за това Factory Lab или както си беше. Понеже това е най-голям... Брат, аз влизам в играта, вече съм мърдър. Добре, хора, сега искам само да кажа един трик от мен, понеже съм професионалист по Murder Mystery. Всичките ми приятели ги биям. Искам само да кажа едно. Винаги да знаете, че когато сте в този мап, винаги всички ходят там на най-широкото място. Защо така и не кампвайте, че това е гадно. Знам това откъде ще ли. Хора, може да знаете, ако не знаете, ако някой отиде на там, означава, че ще дойде през тунелите. Така че винаги бъдете готови. Опа, от мен ще прави да вземеш пистолета, бе, че знаеш аз коя съм. Къде са други? Хора, къде е това други? Аз ще ходя го... Да. Ами ето така спечели като мърдър. Гордо... Да, както виждате, възможно да пишете като мърдър, без да спам джъмпвате и без да кампвате. Ето аз маничко кампвах, две, ама пак. Надявам се, че не е проблем. Това което направих аз кампвам, не е лещо. Аз наистина малко стоях близо до боя време до пистолета, ама това, защото всички хора се бяха навънка. Пак, възможно да печелите и без да е така само да спам джъмпвате през 5 минути. През една секунда даже е израза. Добре, Добре, време за втори рунд, това ще съм. Донала съм щелив, защото обожавам да съм щелив. Това мап е много труден, човек. Това мап е ужасен. Хора, вие кой мап най-много мразя? Аз най-много мразя този мап, защото е много тесничък и го няма къде да... Оле, майко, аз съм най-високо ниво тук. Хора, вижте, аз съм най-високо ниво тук. И ако се чуете Кристал, не си най-високо,
има и ти само 30 ниво, има и други по-високи. Това ще казва, че съм преминала веднъж 100 и сега това ми е втори път. В смисъл веднъж съм преминала 100 и сега ми е втори път да почвам от начало. Така че аз съм с най-висок ранг. Дали мога да се нарисувам? Ще се похожа, ще спрям да нарисувам. Даже може, ако искате да следващото видео, по-скоро в следващия шорт, да някой от вас, феновете ви, да ви нарисувам. Даже ще питам и Пудинки Крис и Пудинки Боба, поне те са много добри художници. Вие между като става въпрос за Боба, вие знаете, че Боба вече се направи собствен акаунт в YouTube, така че чуете да я последвате. Казва се Boba Plays. Все пак, докато чакаме, аз ще мога така, в принцип, малко ми забраниха останалите да казвам, ама само че аз ще ви казвам за следващите епизоди какво ще се случва. Но сега първо смятаме майко, не виждам къде. Добре, смятам също така. Първо нещо, което смятам скоро ще се случи в канала е, че почваме лека по лека да правим повече шортове и също така и лека по лека всички участници ще имат собствени канали. Даже и аз ще си правя собствен канал. Що късто е по един книга такъв общ само. Където само аз имам, а другите го нямат. О, так. Много малко трябва да почвам. Не съм много естествено. Също знам къде мога да се скрия. Там къде винаги се крия. Пиу! Много малко. Знам за някой видя ли ме? Не знам. Все пак, иначе, какво друго ще... смятам се, ще правим повече шортове, както разбрахте. Дрън. Също така, много от вас, в смисъл, направих едно клипче с една казу тренда. И ако се чуете, това е за Морковчо, който беше преди част от канала, но за жалост той напусна. Не ми се говори за тази случка, какво стана, понеже малко тъжно. Иначе той просто напусна и никога повече няма да може да дойде в канала, ако разбирате какво има предвид. За това. Също така, както разбрахте от Боба, от нейните драми, смисъл аз не ги гледахте, ама малко също не е малко. Не казвате, Боба, ама също малко ги гледах. Само първа част, без втора. Втора вече там със сигурност ми забрани да гледам. Също така, както забрах какво ще да кажа. Добре. Не помня. Какво ще да кажа, брат? Оле, майк. Щях да кажа нещо, ма забравих. Извинете, хора. И малко така... Да. Не, брат, това ме видя. Майка ти да... Да, това е... Иначе все пак... Ако знаете, че... малко... Много ме дразни, че... Ще си махна на спектейте, защото не мога да се фокусирам какво ви говоря. Иначе все пак, какво друго? Също така... Оле, малко това много ме дразни. Иначе да. Да продължаваме. Видите, че толкова зричам, просто си аз чуя какво да казвам, поне всичко забравям просто. Брат, всичко забравям. Сетих се, какво шах. Иначе, както разбрахте от Боба първата част, ние ще имаме едно момиче, което
В момента имаме изпит за нея. Тя се провежда на един изпит. Дали е достойна да я вкръсти по един канала. Ще ви дам тук мъничка подсказка. Ако влезне, да знаете, че тя ще бъде нещо, което мисля, че всички обичат. Така ще подскажа нещо кръгло. Да, ще го нарисувам. Ето нещо кръгло. Има кафяво и има мънички шоколадчета в него, ако се сещате за какво говоря. Да, сега ще го напиша. Ще напиша как се казва. Брат, ако е толкова пак убийца, направо ще се гръмна. Това беше много страшно, майко. Кой убийца? Аз не разбрах, аз чух, че някой убийца, ама не знам кой уби. Нещо търся. Хора, знаете винаги всички си мислят, че Innocent, или така нареченото за малки деца, зелената роля, е скучна, но всъщност вие просто може да бъде забавна. Представете си, че нейната цел не е само да се криете и да бягате. Можете също така и да сте като детективи, да пробвате да разберете кой е мърдър и кой е шерифа. Примерно, сега гледайте как може да играте на детективи. Оле майко. Също така, това ме стресна, бе. Иначе, нека се продължаваме с нашите новини. Също така, много хора се объркват, че аз съм българка. Да, ние говорим на български. Да, това е правилно. Само всички са българи. Само аз съм от Финландия. Така че аз съм финландка, не съм българка. Само говоря български, защото с мама се преместихме тук, в България, понеже в Финландия е много студено. Не че аз имам проблем с студеното, ама мама има. Също така, много от вас сега го разбират това за първи път сигурно, ама само, че Мъв ми е малката сестра, човек. Много хора си мислят, че ми е приятелка или братовчетка, но също съм е малката сестра. И затова тя някой път в следващото видео, което ще кача с нея, което не е ден за видео, такова видео, което тя наистина говори, тя ще ми вика само како. Да знаете, да не се мислите, защо я вика како? Защо ми вика на Кристал како? Да, това ще ми е малката сестра. Някой се чуте тя къде е. Тя в момента е горе в нейната спалня, ще е малко наказана. Махай се от така, махай се, не, тази много ме притеснява. Махай се, притесняваш ме. Тя ме притеснява мен. Ако си изкараш един нож сега, направо ще се гръмна. Абе стига. Той искам да спре, да ме следва. Не, ако не е убиеца или шерифа, главата си режа. Това е израз, ако не знаете. Добре, махна се от мен. Хора, ако знаете... Сега, ако това рано мръста, продължаваме следващата игра, понеже 13 минути, знаете какво? Къде има убиеца? Аз отивам вече да търся убиеца, че направо ми писна и сега ходим към следващата ми любима игра. Ще се върнем, когато го намеря. Хора, намерихме мърдъра, но той кога ме уби. Не знам какво стане, ама ме уби. Това ме изкара душата, човек. Излизам от играта. Втората ми любима игра е Squid Project. Рам! Юпи. Да, чакайте да намаля само звуците малко. Като... Готово, малко ги намалих.
Мисля, че всички се сещате на какво тази игра е inspired от. Между другото, много съжалявам, ако някой път не се изразявам хубаво, просто по-добре говоря английски, малко български, много добре не се изразявам, понеже не съм българка за това. Защо толкова бъгаво? Ще играем на сезон 2 и 3, понеже те са ми по-лесни. Буквално сезон 1 е ужасен, човек. Това е толкова по-труден сезон. В смисъл, и сезони 2 бяха също много трудни. Ама според мен по-трудни бяха... Според мен по-скоро сезон 1 беше за късмет. Все пак там имаше онова с играта с топчетата, къде трябва да познаеш другия в ръката дали има четно или нечетно число. И също така глаза брече, което беше моста направено от стъкло. Така че по-скоро беше за късмет всичко. Докато втория и трети сезон беше вече за умения. Нюпи! Мале, аз моя пълно, че съм се спусната коса. Също така се я бодисах леко рост. Ама защо ме е толкова Оле, майко. Хора, реших да сменя играта, понеже много ми бъгваш. Иначе следващата игра ще игра на Experience. Сега, много от вас мислят, че това е скучна игра, но само, че за мен е малко забавна, защото не знам защо всъщност, ами е малко забавна. И за ще игра Не, много съм зря, кръсих се Crystal Lordship, абе нищо. Да, кой че не съм... Оле, на втория... мисля, че съм на третия, понеже и в реалния живот съм на третия. Общо това да игра се правят някакви простоти. Гледайте сега, примерно. Мога да бъда Italian Brain Rot. Ето, просто гледайте и се учете. Сега смятам нашата цел е да накарам госпожата да рейдж квитне. Хора, ако не знаете, между другото, в нашия канал аз съм най-големия рейджи бейт. Най-големия рейджи бейтър съм. Добре, powerful, искам powerful. Сега гледайте. Е така. Така спре. Ето гледайте, Teacher's Rage. Трябва да го запомня това. Да, брат. Какво ще направиш, бе? Какво ще направиш? Какво? Брат, че това бе беше сега. Трябва да я реже бейтнем още 2 пъти, за да може да отида при... Не, благодаря. Нямам толкова много стотинки. Общо това исках само да ви покажа. Между какво сега, ако отидеш при директорът? Кой го интересува? Че сега ще игра. Хора, сега намерих, че в аз пък Грола Гарден вече може да се краде. Тя не ми е любима игра, ама айде да видим. Да никой от мен да не откаже, сега много скъпоценни растения. И също аз се продавам в Грола Гарден растения. Имам 3 градини и така, че от тези 3 градини можете да си купите каквото искате и аз ще ви кажа колко пари трябва да ми дадете.
Ой, малко добре, че не е нощ. Трябва да имам тук в тази градина. Не, махи се от тук. Нямам буквално едни много специални. Както виждате, бамбуци, които бяха от когато стил Агрола Гарден и там другите. Абе, не искам да се обяснявам, защото просто... Ох... Добре, това ми е новата градина, че да, както разбрахте, аз продавам неща. Плодове продавам. Така че, можете, ако искате някой ден да дойдете и да си купите от мен. Плодове. Не знам какво се случва между. Искам да видя какви плодове имам. Леле, ехо. О, те бях много редки. Брат, има много неща. Какви то морков? О, морков. Всеки път просто, ако вие нещо някакъв морков, се сещам за него. Хора, може морковчо да го няма, ама само, че също морковчо мисля, че може да го няма, ама само, че поне го държа в ръката си. Какво ми стана? Аз сега разбрах нещо. Какво ми се случи с бретона? Все пак, това не е въпрос. Кога ще става вечер? Искам вече да крада. Искам да крада. Каква си ти мечка? Има ли някакви нови плодове за мен? Сам или къв твой... Това е лимитиран. Оле, май, колко много неща има. Последно аз джойнах, когато беше това романеско си беше популярно и когато... Не си знам дали си спомните, но когато Стила Брейнрот и Грола Гарден се биха. Или така поне да го изясня. Имаше битка. Аз и Мофин бяхме от страната на бобчетата. Става ли нощ? Няма някакво торнадо тук. С тия торнадота? Да играят колко време съм игра. Ох, знаете какво е бах ти тъпото. Ние че благодаря, че гледахте това и довиждане.